Ох, зная. Ти плачеш, майко, за той, че ти си черна рубиня. За той, че твоят свещен глас, майко, е глас без помощ. Глас в пустиня. Плачи! Там близо край град София стърчи. Аз видях черно бесило. И твой един син Българио виси на него със страшна сила. Гарва над грачи грозно, зловещо. Псета и вълци вият в полята. Старци се молят Богу горещо. Жените плачат, пищят децата. Зимата пее своята зла песен. Вихрове гонят тръни в полето. И студ, и мраз, и плач без надежда навяват над теб скръб на сърцето. Боже, избави България! Да пазаруваш, да пътуваш, да говориш свободно, да почиташ Бога, в който вярваш, да гласуваш, да не те зоват гяур, а свободен българин. Когато сме родени с тези права, те изглеждат сякаш са даденост. Сякаш са като въздуха и водата. Те просто са там и ни се полагат, защото сме много готини. Но свободата ни даденост не е. Тя стъпва върху костите на хиляди и хиляди смели мъже, дето зарязват уюта на дома си, за да воюват за свободата на тези, които дори не познават. За нашата свобода. Имената на повечето дори не знаем. Та ние дори не знаем точния им брой. Докато вървим свободно, всъщност стъпваме върху тези кости. Нападналите в битките на Шипка, Иваново, Оряхово, Свищов, Телиш, Стара Загора и много още. Но преди Александър II да прати руските войски на наша страна, светът е трябвало да разбере, че българинът да бъде роб не иска. И точно там са те. Априлското въстание. Васил Петлешков, водач на Априлското въстание в Брацигово. Издаден от чорбаджии, горен между три огъня. Не издава нито един свой брат. И последните му думи са: сам съм, други няма. Поп Харитон сам застава на чета от 200 въстанници и когато за зла участ ослепява и са обсъдени в Дряновския манастир, иска да го заведат на входа на манастира и да стреля по слух по врага, само за да спечели малко време на момчетата си, докато бягат. Умира намушкан на 41. Иван Гъбенски, свещеник и въстанник, обесен на 34. Тодор Кирков сам оставя семейството и предприемачеството на кафеджия и шивач, само за да го предадат свои и да го обесят на 28. Георги Измирлиев Македончето, също предаден, сам слага въжето на врата си с думите: сладко е да се умре за свободата на отечеството. Стефан Пашев ходи да убеждава селяните да продават нивята и с парите пушки да купят. Защото за какво са ти нивя, ако свобода нямаш? Обесен на 22. Но десетилетия преди и техния подвиг да бъде възможен, един друг българин ще положи клетва. От българска майка юнак аз роден. Не щях да съм турски и никакъв роб. Същото да гледам и на милия си род. Клетва, че от този момент натам той предава живота си на отечеството. Заках се. И всеки дъх, всяка мисъл ще бъде, за да не се зове роб българина. Пък личната цена, каквато и да е, платена ще бъде. Но как се разказва историята на този, който сами сме нарекли най-великият българин? Е имал опити за неговото спасяване. Това е много важно да се знае. Опит е на Христо Иванов Големия, който със свои съратници запалва затвора в Търново. Подпалва затвора, да изкара Левски. Но, за съжаление, улучват грешник или празник. Те не знаят къде е Левски, просто на момента, нали, каквото стане. Организира засада на влак, защото има информация, че Левски ще бъде съден
в Цариград и правят засада на влака на линията София-Цариград. Демонтират линиите, влака закъсва, влизат вътре, претърсват, Левски го няма. Нали? Дезинформация. А тази дезинформация откъде идва? От османската агентура. Османците... Те са знаели, че ние ще тръгнем да го освобождаваме. Естествено. Левски е величина. И османците пускат фалшиви слухове. И то много фалшиви слухове. Да пътуваш, да говориш свободно, да почиташ Бога, в който вярваш, да гласуваш, да не те зоват гяур, а свободен българин. Самият факт, че историците още спорят дали ако нямаше само една личност, щяхме да имаме сега всички тези права. Дали и без тази инерция на революционния дух, която той дава, щеше изобщо да има априлско въстание и освободителна война. Дали без него изобщо щяхме да бъдем свободни. Поклонът ни пред Левски е поклон пред думи като смелост, честност, чистота, но и пред още една – себеотрицание. Себеотрицание. Ти да не бъдеш добре, за да бъде добре Отечество.